кърджак. Села, градища, ниви и полета изчезнаха под бял двуметров сняг. Животът спря под снежната лавина. Родината бе окована в лед. От студ и глад добитъкът погина и хищници забродиха навред. Планинска глутница свирепяла, подгонена от животински глад, веднъж в София на хълта цяла изстигна до централния площад. Военните се в миша дупка скриха, милицията в дън земя се сря и глутницата в обстановка тиха пред сградата с петолъчка спря. Хайничкият грамотен вълк прочете със ричане. ЦК на БКП. И в миг стъписаха се зверовете пред тези непонятни редове. Тогари трепна вълчият войвода. От нас по-страшни вълци има тук. И то от най-свирепата порода, които се изяждат един друг. Изтръпна в ужас вълчата сюрия. С подобни вълци влизали се в бой. Настана страшна вълча олелия. Нададе се страхотен вълчи вой. Опасност, братя, дебне ни голяма. Опасност не, а истинска беда. Погибелна дори от вълча яма, по-страшна от най-страшната глада. И в оплаха дива, животинска, от вълците в партийния палат, към подмразената гора планинска, удари блудницата в бяг назад. Слово смърта над него.